Днешните ми 20 минутки стартираха. До преди малко бях в срещата ни в програмата Открий своята сила и това беше последната нейрографична рисунка, която правиме. Сега сменям вече, защото днеска темата, която съм ви подготвила, е свързана с сакралната геометрия. Или по-точно ще ви покажа, съвсем наскоро видях един много интересен и лесен начин как да начертайте цветето на живота, без да се объркате, защото много често споделяте, че когато го чертаеме по класическия начин от центъра към да разцъфне самото цвете, много често излизате от границите и то става доста по-голямо и не в правилната си форма. Който си е подготвил пергел с маркер, може да рисувате заедно с мене, но който не се е подготвил, може да го запомните и когато решите да направите цветето на живота, това е фигурата, която това е матрицата, от която е създадена, от която е сътворен света и винаги можете да го ползвате, когато започвате едно начинание, да структурирате за себе си тази фигура, това съвършенство. Аз имам курс, в който изучавате 12 етапа, през които преминава цветето на живота, който иска. Накрая ще имаме една готина оферта. Какво ви е необходимо? Лист хартия. Още една хитрина съм ви подготвила. Вижте каква готина подложка съм си купила. Това е подложка, която по принцип е като за мишката, само че вижте каква е голяма. Купила съм си от Икея. И когато работя с пергел, винаги ви препоръчвам отдолу да ползвате един дебел картон, за да не нараните вашата маса. И сега установих, че на тази подложка това също може да се случи без този дебел картон, който тук целта е в този дебел картон, острието на пергела трябва винаги много хубаво да потъва, за да не ви се отметне, когато чертаете с него, да не ви се размести и да развалите чертежа или построяването на цветето на живота. Затова ето тази подложка върши много готина работа и исках и това нещо да споделя. Сега аз ще чертая директно с маркер. Първо, за да може да виждате, и второ, защото след това веднага ще мога да си го отцвета. Ще чертая на формат А4. Ето така ще го обърна, ще видите всичко. И първата задача е с молив да намерите средата. Много важно е, когато чертаете сакрална геометрия, да бъде наистина правилно позиционирана вашия чертеж. Това не е рисунка. В сакралната геометрия ние чертаеме, работиме с точни цифри, с точни инструменти, линийки, пергели и така нататък. И ето откривам си аз центъра на листа. По средата. Ще направя една вертикална линия, по която ще почна да построявам. Пак казвам, че за мен това е вау откритие, как никога не се бях сещала и затова исках сега в днешните 20 минутки да ви го споделя. За да влезем в този формат, аз ви препоръчвам да разтворите пергела на някъде около 3 см. Ето го. И започваме да построяваме първия кръг някъде от малко по-ниско от средата. След това там, където се пресича с линията, построяваме втория кръг. И сега това, което е различното и новото, това, което до сега съм ви показвала, но аз съм ви показвала само малкото цвете на живота, зародиша как да правите, цялото цвете на живота не съм ви го показвала. Сега задачата е да направите 5 кръга един след друг. Ето, 1, 2, 3, 4, ето го и петия. Ако нямате място тук, можете просто и отдолу да го направите. Няма значение. Ето го и петия. Даже ще ви запиша отгоре, за да запомните цифрата 5. Това, спазвайки това правило, няма да излезете извън точната форма на цветето на живота. Сега, там където се пресичат отляво и отдясно, ще трябва да построиме, само че този път по 4.
с един по-малко. Ето пак на пресичната линия забождам острието на пергела и 1, 2, 3, 4. И от другата страна по същия начин, даже тук отгоре записвам 4, 4, който се занимава с сакрална геометрия. Знаете, че в нея абсолютно всичко е математически изчислено. И сега, ето това трябва да запомните. 5, 4, следващата цифра е 3 и цветето на живота веднага е пред вас. Ето и 3. И тук вече няма опасност да объркате и да излезете. Ако спазвате това правило. И сега последното, което трябва да направим, за да бъде пълно цветето на живота, трябва да направим 2 окръжности около него, да затвориме това цвете. Ето едната и другата още малко по-широка. Ето го, построено. Виждате ли колко бързо, точно, тук може още да добавите, но сега това ще си го остава после, след като завърша тази среща, тъй като това ми беше целта да ви покажа тази схема. 5, 4, 3 и няма опасност да го объркате. Приятна вечер на всички и до скорошни срещи!